Започваме с практическите упражнения от пранаяма. За всекидневния йога сеанс са достатъчни няколко упражнения, които се изпълняват в рамките на 10-15 минути. Те ще ви гарантират добро здраве и превенция срещу белодробни заболявания, подпомагат успокояване на нервната система и освобождават от стреса, т.е. те са мощно оръжие срещу тези проблеми. Започваме с двете очистителни упражнения – Капалабхати и Бастрика. Следват пълното йогийско дишане, след това първо подготвително упражнение или ритмичното дишане, второ подготвително упражнение алтернативно дишане и алтернативно ритмично дишане. Завършваме с праническо зареждане. Да преминем към практиката. Седнете на земята и заемете една от трите подходящи пози за пранаяма. Първата е Сукхасана или лесна поза, това са с кръстосани крака. Втората е Сидхасана или съвършенна поза. Левия крак се свива така, че петата отива срещу срамната кост. След това свиваме десния крак, така че дясната пета да легне върху лявата. Коленете трябва да са отпуснати и да легнат върху земята. Третата поза е Падмасана или лотос. Левия крак се сгъва и се хваща с двете ръце, като ходилото се поставя върху дясното бедро. След това се сгъва десния крак и ходилото се поставя върху лявото бедро. При трите пози гръбначният стълб трябва да остане изправен отвесно. Тъй като Падмасана е неудобна за по-дълъг престой, затова за предпочитане да правите пранаяма в Сидхасана или Сукхасана. Застанете удобно в позата, изправете гръбнака и се концентрирайте върху това, което ще правите. Първите две упражнения са очистителни – Капалабхати и Бастрика. Капалабхати е диафрагмална пранаяма. Това са бързи и резки издишвания и спонтанни вдишвания. Вдишвайки, корема се издува и издишвайки, рязко се изхвърля вдишания въздух. Нека отначало бързината на изпълнението да не е водеща за вас. Времето за вдишване и издишване трябва да бъде 3:1. Трупът трябва да остане изправен по време на упражнението, да не се прегърбвате. Починете си 20-30 секунди и направете още една серия. Концентрацията на мисълта отначало е върху правилното изпълнение, а след като овладеете упражнението, тогава мисълта е върху мускулите на корема при издишването. Не трябва да се преуморявате от упражнението. Ако почувствате умора, спрете и дишайте нормално, докато си починете. Когато приключите серията, вдишайте бавно и издишайте бавно. Следващото упражнение е Бастрика или ковашко духало. Дишането е подобно на Капалабхати, само че се извършва с гърдите. Гръбначният стълб трябва да е изправен. Започваме бързи, динамични вдишвания и издишвания през носа, като се стремим да ги извършваме само с гръдната част, без да се прегърваме. Направете 10-15 повторения. Вдишайте дълбоко и издишайте бавно няколко пъти. Може да повторите още веднъж упражнението. Нека бързината не е водеща. Починете си няколко секунди, като дишате спокойно, преди да преминем към следващото упражнение. Пълно йогийско дишане е едно от най-ценните и полезни упражнения от пранаяма. Важно условие е гръбначният стълб да е изправен, да дишате без насилие само през носа и вдишването и издишването да се стремите да става отдолу нагоре, т.е. от коремната част към ключичната. За да се научим да контролираме дишането, първо ще тренираме, като разделим практическото изпълнение на три елемента. Коремно долно дишане, ребрено средно и ключично горно дишане. Започваме с коремното. За улеснение поставяме дланите на корема. Преди да вдишваме, издишваме, за да няма остатъчен въздух. Вдишваме бавно, като корема се издува и издишваме 2 пъти по-бавно. Характерно за този вид дишане е, че при него участва само диафрагмалната част. Важно е при този елемент да опитвате да изолирате другите два елемента. По този начин се научавате да контролирате процеса волево. Повторете няколко пъти коремното дишане. Мисълта е насочена към пъпа. Преминаваме към ребреното дишане. Насочваме мисълта си към ребрата. Издишваме и вдишваме бавно и дълбоко само с гръдната част. Поставете ръцете върху гърдите, за да улесните контрола върху процеса. Опитайте да изолирате диафрагмалната и ключичната част, като с дланите следите свиването и разширяването на гърдите. Повторете няколко дишания. При редовна практика ще почувствате как започвате да овладявате и контролирате отделните елементи, което е важно за овладяването на другите упражнения от пранаяма. Да направим и последния елемент. Това е ключичното дишане. За улеснение поставете длани върху ключиците и насочете мисълта си натам.
и издишваме. Вдишваме през носа, повдигайки ключиците и раменете, като пълним само горната част на белия дроб. Издишваме и повтаряме няколко пъти това движение. Това е най-непълноценното дишане, но необходимо за доброто състояние на белия дроб и за овладяване и контрол на всички елементи от пълното дишане. Сега ще обединим трите елемента в един, като вдишваме отдолу нагоре пълно. Т.е. първо изпълваме диафрагмалната част, след това ребрената и накрая ключната част от белия дроб. Като вдишваме максимално, веднага издишваме отдолу нагоре, като се стремим времето за вдишване и издишване да бъде в ритъм 1:2. Т.е. издишването да е 2 пъти по-бавно от вдишването. Издишвайте до дъно и вдишвайте бавно, докато почувствате, че белият дроб е изпълнен до край. Трите етапа на вдишване и издишване трябва да са слети, да бъдат като едно непрекъснато вълнообразно движение. Практикувайте упражнението толкова, колкото ви е приятно, без да се уморявате. Това дихателно упражнение има многобройни положителни ефекти. Първо, чрез коремното дишане, диафрагмата започва да се движи по-динамично нагоре и надолу, като извършва лек масаж на коремните органи. Засилва се притокът на кислород към белия дроб, откъдето се обогатява и кръвта, и още много други благотворни ефекти. Следва ритмично дишане. Преди да започнем упражнението, трябва да знаем как да запушваме ноздрите. Показалици средния пръст се свиват, с палец се запушва дясната ноздра, а с кутрето и безименния лявата ноздра. Притискат се последователно, само меките части на носа, като се спира притока на въздух през съответната ноздра. Започваме изпълнението. Изправете гръбнака и нека мисълта ви бъде в процеса на дишането. Издишваме бавно, докато изпразним напълно белия дроб. Запушваме дясната ноздра с палеца и вдишваме бавно и пълно през лявата ноздра. Щом напълним белия дроб, веднага без да задържаме въздуха, издишваме отново през лявата ноздра. Дясната остава запушена. След това запушваме лявата ноздра с кутрето и безименния и вдишваме бавно и пълно през дясната ноздра. Веднага издишваме до дъно през дясната ноздра. Лявата остава запушена. Това е един цикъл. За да не ви измалява ръката, за удобство, прибирате лакътя към гръдния кош. 5 цикъла са достатъчни за всекидневната ви програма от пранаяма. Ритъма на дишането винаги е 1:2. Продължаваме с алтернативно дишане. Като изпълнение е сходно с ритмичното дишане, само че сега имаме смяна на ноздрите. Преди да започнем упражнението, трябва да знаем как да запушваме ноздрите. Показалици средния пръст се свиват, с палец се запушва дясната ноздра, а с кутрето и безименния лявата ноздра. За да не ви измалява ръката, за удобство, прибирате лакътя към гръдния кош. Притискат се последователно, само меките части на носа, като се спира притока на въздух през съответната ноздра. Изправете гръбначния стълб и издишайте до дъно. Вдишайте бавно и пълно през лявата ноздра, като дясната е запушена с палец. При пълен бял дроб задръжте 1-2 секунди въздуха. Блокирайте лявата ноздра и издишайте 2 пъти по-бавно през дясната. Когато издишате до дъно, веднага вдишайте през дясната ноздра бавно. Запушете двете ноздри за 1-2 секунди и издишайте бавно през лявата ноздра. Това е един цикъл. Към всекидневната си програма правете от 3 до 5 цикъла. Мисълта ви отначало да бъде върху смяната на ноздрите, докато овладеете упражнението, а след това вече концентрирайте върху въздушния поток. Наблюдавайте го как изпълва белия дроб и ви зарежда с енергия. Следва алтернативно ритмично дишане. Това е алтернативно дишане, само че тук имаме и задържане на дишането при пълен бял дроб. Тоест имаме зададен ритъм, при който трябва да спазваме дадена пропорция. 1:4:2 или 4:16:8. Тоест вдишваме за 4 секунди през лявата ноздра. Запушваме двете ноздри и задържаме дишането 16 секунди с пълен бял дроб.
След това издишваме през дясната ноздра за 8 секунди до дъно. Веднага вдишваме през дясната ноздра за 4 секунди, запушваме двете ноздри, задържаме 16 секунди и издишваме за 8 секунди през лявата ноздра. Това е един цикъл. Важно е при упражнението да бъдете концентрирани върху процесите на дишането. Трябва да не чувствате напрежение при задържането и след това да не можете да контролирате издишването. Ако се случи това, тогава отстъпете малко назад и намалете времето на задържане. Т.е. пропорцията да стане 1:2:2 или 4:8:8. Т.е. вдишвате 4 секунди през лявата ноздра, задържате 8 секунди с запушени ноздри и издишвате 8 секунди през дясната. Вдишвате 4 секунди през дясната, задържате 8 секунди и издишвате 8 секунди през лявата. Когато свикнете с ритъма, тогава постепенно увеличете до класическото 4-16-8. Упражнението успокоява ума и нервната система, засилва концентрацията и влияе добре върху работата на сърцето. Ще завършим пранаяма с праническо зареждане. Разделяме упражнението на 3 фази. При първата фаза вдишваме и абсорбираме през носа оранжева прана, като насочваме към слънчевия сплит. Втората фаза акумулираме праната в слънчевия сплит, като задържаме дишането. Представяме си, че оранжевата прана се загрява до огнено-червена, като мисълта ни е насочена към слънчевия сплит. Третата фаза, издишвайки, разпределяме огнената прана по цялото тяло като огнена вълна. Трябва да почувствате как тялото се затопля и зарежда. Повторете това упражнение 3 пъти. С това упражнение завършваме пранаяма и се отпускаме за 2-3 минути, преди да продължим към следващите стъпки. Обикновено след пранаяма се изпълняват асаните от всекидневната програма.